Тъше, изпускаш първите стъпки на нашото бебе. Дай. Хвали с двете ръце, разрешавам. Двете може? Ама за самохвата, не за въжето. Добре. Ние не ти погонихме дълъг ли ти, къс ли ти? Добре, така. Здравейте. Нормално е. Какво засича ли ти? Първите метри, значи това се движи заради тежестта на въжето. Първите метри, виж тук засича по разни места. Можеш, значи, виж, първите метри, това е чат. С двете ръце. Ама дръпни и долу. Добре. Едновременно ги движиш успоредно двете ръце. Само не ме карай после да слизам да те свалям. Не са гъни. То крак трябва зад задника ти да излиза. Ако не може... Дай, много добре. Тая ръка не е там, не ти трябва да се фащаш там. Ако искаш отдолу съфъне за моду, за въжето в свободния край, да не става и това нещо. Добре. Това е само първите 3-4 метра. Айде да и се качва повече нагоре, евентуално да. Дай сега упражнение Б. Надолу. Надолу? Да. Пусни си водещия горния. Пусна го. Нали ти показах как бе? С другата ръка пробвай. Да. Хоп. Не го натяга. Трябва да отпусна тук като такова. Като е на... Дигни си кръченцето да е свободен, да. Айде откопчай го се. Ама не да го откопчава напълно. Само да... Сега стъпваш. Да? Стъпваш докато успееш другия да го откопчеш. Хубаво трябва да стъпиш. Кръка не е там, там. И клякаш. Изтърва първите стъпки изтърва. Направи ли го? Първите стъпки само. Ама не падаш. Първите размахва... Не падаш. Не, въжето не се държи с ръка. Самохват е. Самохват. Добре. Така като е толкова пълното, няма да... Не, те отпуска. Му го прогониха. Аз слез долу ти прогоня педала. Добре. И клякаш. Плавно движение. Плавно, не падаш. Клякаш. Чао. Как е успокоиш тази жена? Докторе, какво е направи тази ламя? Натегна ли го? Сега за това ти говорих. Настъпи малко нагоре. Не бе, качи се половин 10 см се качи. Даже не е цяла стъпка. Скучен си. Не е ли да се въртиш като помпа тук, да се оплетеш два пъти? Още... Да не става това нещо, по-хубаво с другата ръка. Това, което ти показах. Не. Хвани, слушай с ръка, така. Ма трябва да не е натегнат. Като е натегнат уреда, тогава работи. Пускаш кръченцето малко. И тогава пускаш. Това е замисъл, като са натегнати, се спират. Супер си. Урок номер 1, А и Б.